Хора, баба ми са ми, това е кучето. Дара! Галидара! Отправяме се към много опасна локация с малкото ми дребно фастъче Марти. Той, който каже, че не е фастък, не, фастък е. Защото той обича да го нарича така. Не. Ясно. Минаваме през странаците, които изобщо не съм разчиствала преди да почнем да снимам. Сега не чакам фастъци. Така, сега ще прескачам тръни епик паркур. О! Така де. Да. Щом казваш? И о май гот, тук има пропаст. Не знам как ще я мина. Марти, ти знаеш ли как ще минем тази опасна, екстремно опасна пропаст? Как? Не! Как? Какво ще правиш? Как ще го вземеш онзи прът? Не ми казвай, че ще... Не, ти нали няма да скачаш. Абе ти може, бе, гледай само. О, не, той изкочи. Сега аз ще трябва да го последвам. Олеле! Прекрасно. Здравей, малък хвъстък. Тулета засечена. Боян и Дамян знаят. Не питайте кои са Боян и Дамян, ще го кътна. Всъщност не, няма да ви кътна. В момента се намираме в опасната гора на смъртта на къщите на Джо Байдън. Не се оригнах. Тук има къща, също така има и къща, също така има и Кенеф и има и брат ми. Има врата. Марто, врата! Мисли умно, не тъпо. Ми ще обърка поговорката. Няма да ходиш към туалетната без мене. Какво? Забравих, че туалетната е туалетна малко. Така де. Пепси! Да, не съм сляп. Пепси! Не. О, хора, тук има врата. Която е заключена. И вратата Чакайте. е заключена с катинар. Марто, имам нещо много важно. И тук Мисля, че мога да пусна фенерче. Чакай. Дай да пусна фенерче. Що няма фенерче, брат? Няма ли? Фенерчето ми не е фенерче. Ама, Марто, на камерата фенерчето не е фенерче и затова не става фенерче. Тук има някакви шкафове, някакви неща и да. Добре. In the jungle, mighty jungle. The lion sleeps tonight. О, имбале. Вау, виж, има втори етаж. Не, няма да скачиш там. Защо? Защото ще паднеш, защото си дебел. Искам да кажа, защото доските са стари. Марто. Да. Марто, спри да чупиш стената. Довиждане. О май гот, тук има епик камъни. Казах епик камъни, по които ще каменясваме. Камъни. Тук случайно да има някое същество живо. Живи същества, призовавам ви. Марто! Мартин, ела веднага. Сега ще трябва да те накажа с 2 секунди да те няма на камера. 1, 2. Голямо наказание получих. Не знам как го преживях. Сега ще умра. 1, 2, 3. Нямаше те за 3 секунди на камера.
Да, сега отиваме да се катерим, защото ми е омразно да снимам. Ами това е много опасно. Нарича се камерофобия. Нарича се камерофобия. Ти нямаш камерофобия? Вау. Аз си качвам първи, защото съм истинска сигма. На тебе ти няма да катам. Не ми пука. Няма да ти дам да държиш камерата. Калинка, калинка, малинка, калинка, малинка. Къде? Моля, не ме изяждай, калинки. Какво правиш? То го метна фала. Ти се чаша, майде вака. Ау! Ти ме удари! Skill issue. Мартин Валериев Юрданов. Чакай, казах ти фамилията. Ще го кътна. Обещавам, ще го кътна. Не го катам. Що ще намери някой къде живее? Калинка, малинка, калинка, малинка. Къде? Ще успеем да се приберем ли? Чакай, не обърка си думите. Ще успеем ли да се приберем? Малинката. Живота ми вече няма смисъл. Той уби калинката. Какво? Слепунгер. Слепунгер, газунгер. Ох! Здрасти, Марто. Аз ще си тръгвам. Аз ще си тръгвам. О, вижте кой намерих. Хора, намерих. Дара. Не, отиваме за Дара. Дара. Чао. Много поздрави от Дара.